Трябва ви вода за напояване, стопанство, ферма, сондаж или кладенец? Или плащате твърде много за гориво и електроенергия? Ние от Соларни помпи предлагаме цялостни решения за соларни помпи за течности. От консултацията и анализа до проектирането, доставката, изграждането и сервизното обслужване. Нашата цел е да намерим най-подходящото решение според конкретните нужди на всеки клиент. Соларните помпи най-често се използват за вода, но могат да бъдат приложени и за различни стопански, промишлени и битови нужди. Предлагаме комплекти с соларен контролер и помпа, както и решения за захранване на стандартни помпи чрез соларни системи. Казвам се Иван Грънчев и повече от 40 години работя с енергия от природата. Още през 1980 година изградихме първата си водна помпа с ветрогенератор, а с развитието на соларните технологии насочихме опита си към фотоволтаичните системи. Днес имаме над 500 изградени фотоволтаични централи, проекти за системи с мощност над 12 мегавата пик и над 3000 обслужени клиенти. Този опит ни дава увереност, че можем да бъдем полезни при всяка индивидуална нужда, свързана с слънчева енергия, вода и ток. Нашият опит е вашето спокойствие.